Иван, в първата глава, стихове от 14 до 18, и те започват като ни казват едно много важно нещо, което е свързано и с Господната вечеря, но и с живота на всеки един от нас. Започва с едни много така важни думи, а именно, че Словото стана плът. Като това са думи, които ни напомнят и ни говорят за това нещо, че Исус Христос, Божият Син Бог, дойде на земята като всеки един от нас. Взе човешка форма, взе човешка плът. Ходеше на земята в продължение на 33 години. И това има голямо значение за живота на всеки един от нас, а и на цялото човечество. Така че, нека да разгледаме стиховете от 14 до 18 и ще видим какво ни казва апостол Йоан. И какви са онези неща, които са тук записани, които идват до нас и които касаят живота на всеки един от нас, а и живота на цялото човечество. Така, започваме от стих 14. И Словото стана плът и пребиваваше между нас. И видяхме славата му, слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Йоан свидетелства за него и викаше, казвайки, ето онзи, за когото казах, този, който идва след мен, е пред мен, понеже е бил преди мен. И ние всички приехме от неговата пълнота и благодат върху благодат. Защото законът беше даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исус Христос. Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Амин. Това е сок-концентрат от червена боровинка. Какво представлява концентрата? Обикновено, нали, това е някаква напитка, в която сока е много така сгъстен, да го кажем. И за да можем да го пием, какво правим? Разреждаме го. Някой с повече вода, а други с по-малка вода. Идеята е, че за да можеш да го изпиеш и да ти е сладък и да е хубав, трябва да го разредиш. Иначе трудно става да се преглъща. Та, това, което всъщност се случва в Йоан 1 глава, в първите тези 18 стиха, е нещо подобно на този сок-концентрат. В тези 18 стиха апостол Йоан ни дава страшно много истини неща, които касаят Исус Христос, кой е Той, кои сме ние, какво е свързано и какво ни носи вярата в Него. И след това в останалите там стихове и глави, той сякаш го потвърждава и ни го показва, показва как всъщност цялата тази истина, събрана в тия 18 стиха, по какъв начин тази истина се разкрива в живота на Исус Христос, в това, което Той върши, как го върши, какво говори и какви са всъщност последствията за всеки един от нас. Така че тези няколко стиха са част от този така концентрат. И както казахме, те започват по един много силен начин. Казва се и Словото стана плът. И когато се казва, че стана плът, буквално гръцки означава, че дойде в съществуване. Появи се. За пръв път. С други думи, това, което Йоан казва, е, че когато Исус дойде пред човешка форма, стана наистина като всеки един от нас, без обаче да бъде грешник и без да върши грях, казва се, че това нещо се случва за пръв път и за последен път. Никога преди това не се е случвало и няма да се случи. Начина, по който Исус идва на земята, няма да се повтори. И неговото идване на земята по този начин не е подобряване на някакъв друг начин или път, когато се е появявал на земята. Тоест Бог казва, че начина, по който Моя Син дойде на земята, в тая човешка форма, няма да се повтори. Неговото идване на земята беше достатъчно и това, което Той извърши на земята, беше напълно, напълно достатъчно. И ако си замислим, до някъде всеки един от нас е по същия начин. Не знам дали знаете, но няма да се появи друг човек на земята като вас. Толкова красиви, умни, безгрешни, прекрасни въобще.
китки, цветя, рози с будли. Това е факт. Никой. Може да има, може би, същия ръст. Може би, но всичко останало, вие сте абсолютно уникални. Така че това, което Йоан ни каза, е, че идването на Христос беше уникално. Не само защото беше Божият избор да се случи по този начин, но и защото няма да се повтори по абсолютно никакъв начин. Така че, когато ние днес ще празнуваме и ще вземем от хлябът и от виното, е, нека да помним, нека да не забравим, че идването на Христос беше важно за нас и това е нещо, което няма повече да се повтори. И това означава, че Неговото дело е завършено. Това, което Той направи, е напълно достатъчно и е завършено. Ние не можем да добавим, не можем да отнемем от Него. Това, което Библията ни учи, е да го приемем с вяра и да се наслаждаваме на нещата, на резултата от това, което се е случило. Това, което можем да направим. Това е израз на Божията благодат, на Божието благословение към всеки един от нас. Така че нека да приемем това, което Христос ни даде. Неговата прошка, Неговия живот, Неговото присъствие, силата, способността да живеем един различен начин на живота. И вижте, Иван казва за него, че когато всъщност Христос идва на земята, наистина това е нещо, което никога повече не се е случвало и че този, който идва всъщност е Бог. Не знам дали, предполагам, че знаете всъщност, но Иоанн и Исус са какви? Братовчеди. Кой се е родил пръв? Иоанн. Обаче вижте какво каза в 15 стих. Който идва след мен, защото Христос всъщност не беше започнал още така служението си, каза обаче какво? Пред мен. И пояснява. Понеже защо? Е бил преди мен. С други думи казва, онзи, който идва, той е много над мен. Защото той е вечният Бог. Той е вечно съществуващият Бог. И ако се върнете назад пак в първата глава, ще видим, че точно това ни казва Йоан. Словото, т.е. Исус, беше при Бог, беше едно с Него. Но Той е избрал да дойде на земята. Така че, когато се казва, че Той стана плът, наистина това беше Бог, който дойде в човешка форма. Стана наистина като всеки един от нас. И ако можехме да бъдем там и да го добутнем, да го докоснем, щяхме да докоснем едно човешко тяло. В същото време обаче напълно безгрешен. Във всяко едно отношение съвършен. И нещо повече казваше се, че Той пребиваваше между нас. Когато казвам тук в нашия език, че някой пребивава някъде, какво имаме предвид? Значи бил е там и после кое е станало? Отишъл си. Но това означава, че може да отишъл на друго място, в друг град, нали така? Обаче гръцкият е много, много специфичен, когато използва думичката пребиваваше. Ние всъщност нямаме много такава, няма как да го преведем на български. А думичката означаваше, означава всъщност някой да разпъне палатка и да живее в палатка. Даже буквално думичката означава шатруване. Нямаме такава дума в български, но е много важна, защото тя ни насочва към нещо, което се случваше в Стария Завет. Бог накара евреите да построят какво? Една скиния или шатър за срещане. И какво се случваше там? Бог слизаше. Не оставаше постоянно там и след това се оттегляше. Тоест имаше едно време, в което той беше там, с определена цел, за да направи нещо, и след това се оттегляше. И това е същата аналогия с Исус. Той дойде на земята, за да извърши нещо, което трябваше да бъде направено, да умре за нашите грехове, след това да бъде възкресен за наше оправдание. И след това Библията казва, че той какво направи? Къде отиде? Отиде отново при Отца. И вижте какво каза малко по-нататък Йоан. За да видите как наистина тия истини, които са събрани на едно място, как той по-нататък някак си ги разтяга и ги разкрива. Ето какво казва Исус. Излязох от Отца и какво дойдох? На света. И пак напускам света и отивам при Отца. Което означава, че Христос не остана мъртъв, както ние знаем, нали така? Умря за греховете ни, беше погребан, но след това Библията казва, че какво? Че той е възкръснал. Така че да, Исус беше временно тук на земята,
И тялото, в което беше, беше нещо временно за него. Една палатка, ако щете, или шатър за срещане, в което той обитаваше, за да може да се срещне с хората в този свят, да може да живее като човек. И Библията казва, че това беше важно за нас, защото той беше изкушаван без да се греши, но по тази причина може да помага и на нас, които също сме изкушавани. Господната вечера е добър момент да си спомним това нещо. Че ние празнуваме Христос, но Неговото идване, Неговата смърт, Неговото възкресение и факта, че Той живя на земята, беше изкушаван като нас, без да се греши, но може да ни помага точно поради тази причина и ние можем да му се доверим. Така че Той беше временно на земята и след това отиде отново при Отец. Така че Той е жив. Ето по-нататък в Евреите 1:3 се казва точно това нещо отново. Тук апостол Павел говори за Христос, пак напомня за Неговото идване тук на земята. Каза, че Христос беше сияние на Божията слава. Тоест Христос разкри на хората Божията слава. Каза се, че Той беше отпечатък на естеството, характера на Бога. Показа на хората какъв е Бог. Че Той е любов, че Той е милостив, че Той е състрадателен. Каза, че държеше всичко чрез Словото на своята мощ. Тоест Той беше всемогъщ, всичко беше в ръката Му. Но след това каза, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието в висините. Ние днес ще празнуваме точно това нещо, Неговата смърт, която е свързана с очистването на нашите грехове, с прошката на нашите грехове. Но ето тук е един важен момент. Защо беше важно всъщност Исус да дойде точно в човешка форма на земята? Като човек и да има тяло. Можеше ли Той да има някаква така друга, по-духовна форма? Можеше. Ние виждаме, че след Неговото възкресение учениците бяха събрани на едно място, в една стая, и Той какво направи? Той се появи измежду тях и въпреки всичко каза на Тома, пипни, виж, че Неговото тяло беше някакво възкресенско, много по-различно. Но беше нужно Той да има едно такова физическо тяло, за да може да умре на кръста, за да има една жертва. За да бъде наистина Божият агнец, който умря за греховете на човечеството. Така че Господната вечеря е точно това едно напомнение, че ние празнуваме смъртта на Божият агнец и това, че Той умря, за да ни очисти от греховете ни. Абсолютно всички грехове. Предварително Той прости и за онези грехове, които още не сме извършили. Което не означава, че трябва да ги вършим, но Той знае, помни, че ние сме хора. Че не сме толкова силни, колкото си мислим понякога. Затова с една жертва Той прости всичките ни грехове. И това е израз на Божията милост. Нека Господната вечеря да ни напомни за това нещо, за милостта на Бог. Че Бог е много, много милостив и какво? И дълго търпелив. Колко време ще ни търпи Бог? И горе пак, като отидем пак, нали? Само, че там вече няма нужда да ни търпи, защото всичко ще бъде... Окей. Между другото, вчера имахме пасторско събиране и там казах една така, нали, мъдрост, едно такова откровение. Знаете ли кое е едно нещо, което няма да го има на небето? Отиди да го вършим тук по време на нашите събирания. Проповядването. Горе няма да има нужда от проповед. Така че каквото ще проповядваме тук, да го проповядваме, горе няма да има нужда. Всичко ще бъде пределно ясно и разбираемо и точно. Така че Христос наистина дойде на земята в плът и това имаше своето значение. Трябваше да има една жертва, която да изкупи греховете на цялото човечество. И за разлика от старозаветните жертви, тази жертва касае всички народи. Не само Израел. Абсолютно всички. Неговата жертва е за всеки един човек по цялата земя. И тя е напълно достатъчна. И след това Иоанн напомня ли всъщност, казва, че той е видял нещо много важно относно Христос. Казва, че ние видяхме славата му, слава като на единородният отца. За какво говори той? Кога го видя това нещо? Спомните ли си? Исус отиде с Петър, Яков и Иоанн къде? Една планина и казва се, че тай, какво? Той се преобрази. Лицето му засия като какво? Като слънце.
дрехите му бели като светлина. Иван каза, ние го видяхме това нещо. Но славата, която ние видяхме, не беше човешка слава. Не беше слава, която идва от това, какви са постиженията на човека. Какво положение взема в обществото, колко пари има или така нататък. Беше небесна Божия слава, което не можем да си представим. И след това се каза, че Христос беше пълен с благодат и истина. Така, нека да ви дам един пример, за да видим колко важно е всъщност за всеки един от нас това, че Исус беше пълен с благодат и истина. Така, виждали сте лимон, предполагам. Нали така? Какво има в лимона? Сок. Семки и лимон. Сок. Като го стиснете, какво ще изкочи от него? Какъв сок? Портокалов? Защо? Защото това има в него. Нали така? В тая връзка да се върнем назад. Казва се, че Исус беше пълен с какво? С благодат и истина. Следователно, ако разгледаме живота му, какво трябва да открием, какво виждаме там? Какво се изявява в живота му? Благодат и истина. Докато живееше, това беше, което хората виждаха, това, което преживяваха покрай него. Благодат и истина. Нека да ви дам един кратичък пример. Спомните си за случката с жената, която беше хваната в прелюбодейство. Нали така? Закона казваше какво? Трябва да убият с камъни. Исус какво направи? Пишеше си там нещо на пясъка и после каза какво? Който от вас е какво? Нека да хвърли камък. Ето как работи истината. Какво им каза той всъщност? Няма нито един от вас, който да е без грех. Какво направи с жената? Каза, иди си и не съгрешавай повече. Божията благодат, милостта. Заслужаваше ли тя да бъде убита с камъни според закона? Да. Обаче благодатта какво казва? Грешна си. Извърши грях, прощавам ти, промени живота си. Благодата и истината те вървяха за ръка за ръка в живота. И тая благодат и истина и ние преживяваме и тя достига и до нас днес. Ето това е едно доказателство за Божията благодат към нас. Смъртта на Христос. Прошката, която ние имаме, която не заслужавахме, но Той ни е дари дори преди да сме я поискали. Никой от нас не си поиска прошка от Бог, нито и ни каза, ми дай някаква жертва за моите грехове. Той го направи, защото знаеше, че това е най-доброто за нас. И с вяра ние приемаме тази истина, че нашите грехове са простени заради жертвата на Исус Христос. И това е свързано с нашата Господна вечеря. И след това Иоанн продължава и казва нещо също важно. Казва, че всички ние, т.е. които бяхме покрай Него и живяхме, приехме от Неговата пълнота, която беше благодат и какво? И истина. И след това пояснява и благодат върху благодат. Малко тук не е много така разбираем и добър превода, но всъщност гръцкия казва благодат срещу благодат. Като идеята е, че постоянно тая благодат се обновява. Не е една и съща, но винаги е нова. Всеки ден. Всеки ден милостта на Бог е там, не спира и е нова. Всеки ден онова, от което имаме нужда, Господ ни го дава. Всеки ден Неговото присъствие в нас и доверявайки се, на Него ние можем да живеем като Божи лица в този свят. Божията благодат не свършва. Тя не е спряла с прошката за греховете ни, не е спряла с нашето спасение, но тя продължава да работи в живота ни и се изявява чрез нас в този свят. Защото едно кратичко определение за Божията благодат е присъствието на Бога в живота на всеки един от нас, което присъствие ни прави способни, дава ни възможност да живеем като такива, каквито сме, Божи деца. Спасени, простени, чисти, праведни и святи. Един израз на тая благодат е и нещата, които ние можем да вършим в този свят. Един стих,
това отношение. Исус ви казва тези думи, Иван 14:12. Той казва така, истина, истина ви казвам. Значи, като каже истина, истина, означава, слушайте внимателно. Казвам нещо много важно. Делата, който вярва в мен, вярваме ли в него? Така. Делата, които върша аз, какви са делата, които вършиш и той? Много и най-различни. И той ще ги върши. Защо ще ги вършим? Защото ние вярваме в него. То ще е една проява на Божията благодат. И по-големи даже каза, той ще вършим, защото аз отивам при Отца. Ние вярваме в Христос, живее в нас, доверяваме му се и Божието обещание, че делата, които той върши, и ние ще вършим дори и по-големи от това, ако ние му се доверим. Следващия стих 17. Защото законът беше даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Така, тук има две много интересни думички, които също така са много интересни и ми се ще и да ги поразгледаме. Даден и дойдоха. Каза, че законът беше даден чрез Моисей. А пък благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Нека да се опитам да ви дам един пример, за да видите каква е разликата между двете. Колко от вас обичат кафе? Има. Но, добре, да предположим, всички обичаме кафе. Ето има една кафемашина там отзад. И се оказва, че единственият начин, по който някога можете да пиете кафе, е ако се научите да използвате кафемашината. Така. Първият пример за даден. Значи аз идвам при вас, давам ви инструкциите и ви казвам, оправете се. Това е което се случваше с закона на Моисей. Бог им даде заповеди, те казаха, о, няма проблеми, ние ще се оправим. И почнаха да какво да правят? Да се проварят постоянно. Ако не си способен да изпълниш инструкциите, какво ще се случи с кафемашината? Не само, че ще стоим и ще се повредим. Вода ще свърши, няма да знаеш, че трябва да сипиш или каре да я сипиш, или нещо друго ще се случи. Не става. Така, другата думичка. Дойдоха. Благодата и истината дойдоха. Същата история. Казвам ви, ако искаш да пиеш кафе, трябва да се научиш как се използва тая машина. Давам ти инструкциите. Обаче, аз идвам с тебе, там съм, и почваме заедно с теб едно по едно нещата. Тук се пуска копчето, тук се сипва вода, так, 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 так. Аз съм до тебе, заедно вършим нещата, докато се научиш, и дори и тогава аз пак съм на твое разположение. Ако има проблем, звъниш и аз помагам. Виждате ли каква е разликата? И защо всъщност Христос ни освободи от закона? За да можем да живеем по различен начин, заедно с Него и от Него. И затова има голяма разлика тук, когато Иван казва, че беше дадено и дойдоха. Защото когато Исус дойде, Той показа как ние можем да живеем. Показа го на практика, за да можем ние да го видим и за да можем и ние да го живеем. Не ни остави просто така, ние имаме един невероятен пример, освен това и истината за това как можем да живеем. Важно е значение също така и чрез кого се случиха нещата. Законът беше даден чрез кого? Един човек. Нали така? Благодата дойде чрез кого? Самия Бог, който прие човешка форма. Кое е по-доброто и по-така важното тогава за нас? Разбира се, благодата и истината, Новия Завет. Ако Бог ги даде и го направи чрез Сина си, означава, че това е важното, това е истинското. Нека нашия фокус да бъде насочен там. Новия Завет, Христос, Неговата личност, това, което Той е направил, Той е от значение, Той е важното за нас. Никой никога не е видял Бога. И с това ще завършим. Единородният Син, който е в лоното на Отца, Той го изяви. Част от истината, която дойде чрез Христос, е свързана и с личността на Бога.
с това кой е Бог, с Неговата същност. И когато вземаме днес Господна вечеря, тя също ни насочва и към това и ни напомня за това кой е всъщност Бог, какъв е Той. Защото Господната вечеря е свързана с една жертва. Иоанн 3:16 казва, че Бог толкова възлюби света, че какво направи? Даде своя единороден син, който беше едно с него, който завинаги беше свързан с него, но дойде на земята като човек, са нашите грехове. Така че Господната вечеря, тя е свързана и с това характера на Бога, с Неговата любов, с това, че Той принесе една жертва, която ние нямаше как да принесем и която е напълно достатъчна за нашите грехове, за нашето спасение, за всичко. Така че днес, когато вземем от Господната вечеря, нека наистина да я вземаме с благодарност, с разбиране, с преклонение пред Бог за това, което Той направи, за това, което ние имаме чрез нашия Господ и Спасител Исус Христос. Така че ще вземем днес от Господната вечеря и ние знаем, че хлябът и виното те са свързани с жертвата на Христос. Свързани са с Неговото тяло, това е хлябът, което беше разпънато на кръста за нашите грехове, а виното с Неговата кръв, която се проля за прощението на тези грехове, но която също така и подпечата новия завет, в който ние днес живеем, в който ние днес сме част. Така че, хлябът и виното, Господната вечеря, нашето участие, нашето напомнение за това кой е Христос и какво е направил Той за нас. И още нещо, което така е свързано с Господната вечеря, след това ще се помолим и ще вземем, то е в 1 Коринтяни, в 10 глава. Едно напомнение също, което касае Господната вечеря. И там апостол Павел, говорейки за Господната вечеря, той казва следното. Чашата на благословението, обърнете внимание, чашата на благословението, която ние благославяме, не е ли участие в Христовата кръв? Хлябът, който разчупваме, не е ли участие в Христовата плът или тяло? Защото ние, многото, сме един хляб, едно тяло, понеже всички в този един хляб участваме. Господната вечеря е едно напомнение за нашето единство, за това, че ние сме едно. Всеки един от нас взема едно късче, но то е взето от тялото, от едно тяло. Не означава, че сме разделени, но просто едно напомнение, че ние сме едно, заради нашата вяра в Исус Христос. Че ние всички събрани заедно, в едно представляваме тялото на Исус Христос. Хлябът и виното, от което вземаме, всъщност Павел казва, че това е чашата на благословението. Защото новият завет, това, което ние имаме, е благословение за всички нас. Амин.